Инженер Соколов, София Airport Center получи 2 зелени Оскара през април 2025 година. С какво новата логистична сграда B04 привлече вниманието на журито? Логистична сграда B04 на София Airport Center привлече вниманието на журито с умните технологии и енергоефективните материали. Носещата конструкция на сградата е от стоманобетонни елементи, които са изработени с висока прецизност в заводска среда. Това улеснява монтажа и ускорява изграждането на логистичната сграда. Топлоизолацията са фасадни панели от 15 см, които допринасят за отлична пожароустойчивост и отлична топлоизолация. Хидроизолацията на покрива е ТПО мембрана, което отразява слънчевите лъчи и намалява разхода за охлаждане през летните сезони. Също така ще рехабилитираме част от пътната инфраструктура, което ще улесни достъпа до логистичния център. FlexAir Lounge се намира в първата сграда в България с LEED Gold сертификат. Уникалността на FlexAir е, че принася природата на работното място.